Приятели, днес ви показвам моят най-любим продукт от Аптеки Бено. Това е енергизиращият спрей за коса на Парусан, за който ще ви разкажа допълнително. Защо аз поръчвам от Аптеки Бено? Първо, много стоки на промоционални цени. Любимите ми продукти, дрогерийни, козметични, на много по-ниски цени. Както и всички лекарствени средства, от които имаш нужда. Също са там и също са намалени. Освен това, доставката е много бърза. В рамките на един ден получаваш това, което си поръчал. Също така, с всяка поръчка получавам и подарък. Освен това се възползвам от консултация с магистър-фармацевт в рамките на 1 час. Казах ли ти, че за поръчки над 60 лева ще получиш безплатна доставка? Моята тайна за лечение на косопад се нарича Парусан енергизиращ тоник. Нанасям в корените на косата с нежни масажни движения, стимулирайки кръвообращението. Може да се нанася както на суха, така и на влажна коса. Тоникът не омазнява косата, засилва растежа и редуцира косопада. Уверете се сами, няма нито един косъм. По-силна и здрава коса с Парусан.